Здравейте, уважаеми зрители! Започва традиционната ни обедна среща с моите гости днес в студиото. Ще говорим за една чудесна инициатива с една много красива цел. А инициативата се казва Дарявай докато четеш. Ще научим много любопитни факти за Шуменеца. Те са по повод празника на регионалната статистика. А на финал ще поговорим за една международна конференция, посветена на Първата световна война. Бързам да поздравя моите гости, две дами от Inner Wheel Club Шумен. Здравейте, Здравка Йорданова, президент на Inner Wheel, и Катя Александрова, паст президент на Inner Wheel. Ако има хора, може би, които не знаят какво е паст президент, това е... Да, бих ви помолила да обясните. Може би аз да кажа. Нашата организация е доброволческа. Обединява жени, които имат желание да работят за обществено значими каузи. Принципа на нашата организация, тя е международна организация, между впрочем, съществува повече от 90 години и обединява не само, но тръгва от жените на ротарианците. Всъщност, тя е много демократична като структура, тъй като всяка година ние трябва да сменяме нашето ръководство. Затова всяка една от нас почти е минала през поста на президент и всички, които са вече били, а не са настоящи президенти, се наричат паст президенти. Това, между другото, важи за всички структури. И младежката организация, да, на Ротари, да, и мъжката организация. Принципът е ротация всяка година фактически с ново ръководство. Президент, нали, ковчежник, секретар. И това важи, този принцип важи за всички тези организации. И почти всички дами, всъщност, които членуваме, са минали през различните постове, така да ги кажем. Това е принципа на тези организации. Ние ще поговорим малко по-късно за дейността на Inner Wheel Club Шумен, за вашите каузи като цяло, но пък повода да се видим днес е една наистина страхотна инициатива. Дарявай докато четеш. Всъщност, преди да стигнем до практическата част на Дарявай докато четеш, как се зароди тази идея? Всъщност, аз мога да кажа, че идеята възникна случайно, естествено, както повечето хубави неща се случват, но тъй като всички дами от клуба сме хора, как да кажа, четящи хора, така може да се определим, и на нашите сбирки, когато трябва да решаваме какво ще правим през следващата година, за какви хубави дела да отдадем силите си, съвсем случайно бях попаднала на една публикация на Wall Street Journal за един такъв подобен проект, който е реализиран вече в Чехия. Той е реализиран от един заможен човек, филантроп, господин Мартин Роман. Неговия сайт Четенето помага съществува от 2011 година. В момента има над 200 000 последователи. Реализирани са над 350 каузи, което е, смятам, нещо много впечатляващо. И четейки за това, реших да споделя с приятелките в клуба. Още повече ме провокира това, че всяка година, когато минат зрелостните изпити, сме засипани от негативна информация за състоянието на грамотността на нашите деца. И това продължава от наистина много години. Моите деца пораснаха и продължавам да го чувам това, и честно ви казвам, просто мисля, че по някакъв начин за образованието, ясно, те полагат усилия, но явно те не са достатъчни. Може би трябва всеки по някакъв начин да направи нещо. И аз съзрях в това идея, която просто трябва да споделя с моите приятелки и да помислим дали е възможно това да се случи в България. И ето, че то вече е факт,
което ни прави много щастливи. Работихме много усилено от септември миналата година, за да първо да кандидатстваме за финансиране пред фонд Култура на община Шумен. Спечелихме финансиране, те са наши партньори. Приключихме частта на проекта, която касаеше финансирането. След това довършихме нещата, които вече от нас трябваше изцяло да се свършат. И на 11 май, на Деня на Шумен, нашия сайт стартира официално. Смея да кажа, че хъс, с който работиха всички дами, които се включиха в почти всички от клуба, е страшно зареждащ. Просто всички работихме като един добре сработен механизъм. Имаше си срокове за всичко, всичко стана както трябва. Естествено, не мога да не спомена и големия принос на учителите от Шумен. Една група учители, които веднага се отзоваха на нашата молба да ни помогнат и разработиха тестовете. След малко ще разкажа, може би, по-подробно за структурата на сайта, за това как работи. Важна част от него, естествено, са заглавията на книгите, които трябваше да бъдат подбрани и съответно публикувани в сайта, така че да привличат вниманието. За това много ни помогнаха наши съмишленици сред българските културни среди, така да кажа, изявени наши творци. И мога да ги изброя, предполагам. Разбира се, да. Божана Апостолова, мисля, че нейното име е достатъчно известно за четящите хора. Поет, писател, издател, актьори, Явор Гърдев, режисьора, актьора Ненчо Балабанов, певицата Поли Генова, за което така ние, това беше много преди Евровизия, но страшно се гордеем, че тя също се отзова на нашата молба, и Йоана Драгнева. Казвам, това е за сега, надявам се, и ние ще работим в тази посока да съберем списъци с любими книги, каквито ни предоставиха тези творци. И от други наши известни и публични личности, с което се надяваме да привлечем любопитството на децата. Това е идеята. И всъщност това показва, че едни такива успели хора имат отношение към четенето, което е страшно важно, пак от гледна точка това децата да бъдат мотивирани да четат. Как се случват нещата в сайта? Може би това трябва да спомена. Да, защото през цялото време ние казваме, т.е. вие казвате съмишленици, казвате книги, казвате да, учители. Каузи. И каузи, да. Преди аз исках да и ще ви попитам за целта. Тя вярно не е една. Да. Но да направим механизма на сайта. Сайта се нарича Чети.бг на този адрес. Всеки един, който го напише в Google, ще може да попадне на вашия сайт и вижда какво. Попада на една страница, в която на първата, нали, заглавната страница се вижда информация с кратко представяне на идеята, как се е зародила, каква е целта на сайта, какви са нашите виждания за развитието му. И брояч, който отчита броя на регистрираните участници, броя на книгите, които са прочетени, така наречени верни тестове, попълнени верни тестове, също сумата, която сме набрали до момента за тези каузи. Каузите също се виждат. Вече в подробности от тази страница може да се влезе и да се разгледа всичко в детайли. Кой може да се регистрира? Да. Като всичко е качено, нали, в сайта и самите илюстрации на книгите са качени,
и кратко резюме какво представляват книгите. Разделени са на трите възрастови групи. Каузите също са описани, освен с, нали, с илюстрации, са описани какво представляват, за къде са тези каузи. Във всеки един момент брояча показва какви кредити, каква е сумата, която общо трябва да се набере за дадената кауза и до момента какво са набрали като кредити. Като искам предварително да кажа, че има сега в момента 290 кредита разпределени от деца, но всъщност някъде са около 600 кредита. Децата си ги пазят, защото имат такава възможност да си ги пазят и вече да ги насочат към която кауза. Към една ли, към две ли каузи, където решат. В момента са качени 5 каузи. Да обясним как става набирането на кредити. Да. И след това тяхното даряване към някаква кауза. Така, всъщност идеята е всеки един ученик да може да си създаде собствен профил в сайта. Този профил е видим само за него и за администратора на сайта, но не и за други потребители. Има информация, която той трябва да попълни. Те са данни, име, училище задължително, възраст и класа, в който са и града, откъдето са. Съответно, имейл за обратна връзка. Така или иначе, правейки регистрацията, то получава на имейла си съобщение, което активира и неговата регистрация. Така че нашата фокус група, така да се каже, са ученици. От 1 до 12 клас във всички български училища на територията на Република България. Казвам го, защото наистина проекта не се ограничава само на територията на Шумен. Сайта има амбицията да се развива от тук нататък, да обогатява заглавията, които ще бъдат публикувани. За сега те са по 20 книги в възрастова група. Подготвяме да качим сега през летния сезон още по 10 заглавия. Каузите са 5, които са подбрани от различни сфери на живота, да кажем. И образование, и спорт, и медицина. В детайли са описани, както каза госпожа Йорданова, всяко дете и всеки, който иска да види как стоят нещата в сайта, дори да не е регистриран потребител, той може да го разгледа. Регистрацията играе роля до толкова, доколкото да имат право да попълват тестовете децата и да могат след това да разпределят спечелените от тях заработени средства, да ги разпределят към каузата, която те си харесат от тези, които са качени там. Така че идеята на сайта е чрез желанието на децата да правят добро. Ние всички сме се сблъскали с това и знаем, че децата са наистина най-чистите души и имат, веднага откликват на такива неща. Това да ги стимулира да четат. Всъщност това е, така се каже, примамката за тях, образно казано, за да четат. Идеята е просто да обърнем в днешния свят, който всяко едно дете може би прекарва повече време пред компютъра. То за това е хубаво, че и сайта е качен в интернет платформа и е достъпен в интернет пространството. Дори през смартфони е достъпен, през таблети изобщо. Постарали сме се наистина да отговорим на изискванията на времето от технологична гледна точка, за да им е интересно да стане като някаква игра за тях. Това е целта, да ги запалиме по един приятен за тях начин, в една достъпна среда, да правят добро с това, което те са успели сами да заработят, а не някой да им е дал парички и така. Да изразят своята отворителност. Отбелязване, че книгите всъщност, които са подбрани, не са застъпени в учебния материал. Това исках да питам аз, дали отговарят... Отговарят си на възрастовите групи. Много прецизно сме ги разпределили във възрастовите, но не са застъпени в учебният материал. Идеята е все пак децата да излязат от матрицата на училището, ако мога така да се изразя, защото в голяма степен това на психологическо ниво, предполагам, ги затормозява. По този начин да се стимулират да четат книги, които са извън тази задължителна програма, а дай Боже да им станат интересни
и така да се запалят и да четат повече. Говорим за възрастови групи, казахте три, от, да. Да ги обособим по възрасти. Първата група е от първи до четвърти клас, те са по класове разделени, от пети до осми и от девети до дванайсти клас. И какви книги или част от заглавията можем ли да подскажем? Ами, да, бихме могли, разбира се, както и много известни, така и не чак толкова известни. Българска ли литература? Не само, различни са. Различни автори са. Класици ли са, времени ли какво? Да, и едното и другото. Просто трудно може така да бъдат определени. За нас е водещо е било да бъдат интересни. Да привлекат наистина със съдържание. Сещам се за една от книгите, които може би не е чак толкова популярна. Тя е на Карел Чапек, Дашенка се казва и разказва за едно кученце. Смятам всяко едно дете, това би било много интересно за него. Да не говорим за Мечо Пух, за Пипи Дългото Чорапче, за Алиса и така нататък. Има и други книги, не само тези. Класика има, Тайнствения остров, да, остров има и български, Тошко, африкански, примерно. Нали, има всякакви книги от по-горните класове. На брега има от Невил Шулт, да, Цитадела от Ребека. Просто са подбрани все такива да. Книги с различни, разнообразни са, нали, да, и в романи, и в пожанрови, да, всичко е... Джордж Оруел, сещам. Нали, фантастика има. Просто да. Са подбрани различни фарс жанрове, за да повече, може дали, да кой каквото, в крайна сметка, да има за всеки го по нещо. А кой осъществява подбора на книгите? Ами, вашите съмишленици? Те ни насочват, а ние вече пречупваме през това да проверим дали тези книги са в задължителната програма, съответно да ги разпределим като подходящи за групата. И от нас също и сме разговаряли с педагози, които също ни подпомагат в това нещо, за да преценим правилно дали тази книга наистина е подходяща. Но така или иначе, ние наистина разчитаме на наши сили, но и на много хора, които просто искат да ни помагат. Ние, ако може, използваме и вашето студио, да призовем и всеки, който се чувства заинтригуван от нашата идея на сайта, и смята, че може да ни бъде полезен под една или друга форма, не задължително само финансово. Било то с помощ при обогатяване на списъка с книги, с разработването на тестовете, дори с каузи. Подсказвайте ни каузи. Има Facebook страница нашия сайт, точно с идеята там в една такава по-неформална форма да получаваме обратна информация и от децата. Защото мисля, че децата... може би най-правилно ще откликнат. Откликват на каузите. И това е много важно, каузите са важни. Да, всичко е важно. Всичко книги, е каузи, пари, всичко да, има значение. За да се развива сайта. Ние имаме амбиция това да е отворен. Няма краен срок, докато имаме сили да работим, докато имаме съмишленици, които да ни помагат да го развиваме. Сайта ще съществува. И самия Мартин Роман от 2011 година насам също по същия начин, четейки неговото послание, че той самия казва, докато виждам смисъл в това, ще го правя. И ние така мислим по същия начин. И се надяваме с помощта на всички хора, които харесват идеята, да вървим напред. Дай Боже, и не само в нашия град, а и в други градове, тъй като искаме наистина да привлечеме. Вече има, ако мога да спомена, има деца и от други градове, включително от София, от Елин Пелин, от Ловеч, от Стара Загора, от Добрич, от Самоков, две деца има също регистрирани. Истината е, че твърде кратко е времето, откакто стартира сайта, няма още 2 месеца, и ни трябва време, за да успеем да разгласим информацията за него. Естествено, ние нямаме огромни средства за голяма реклама, но се надяваме с помощта на медиите, които са обществено ангажирани, това да се случи.
а и не само, ние работиме също, за да запознаваме колкото може по-голям широк кръг хора с тази идея и с този сайт. Аз се надявам да участваме в тази помощ и зрителите на телевизия Шумен. Разбира се, предаването се качва и на интернет страницата на телевизия Шумен, така че имаме достъп и ние. Да. И вече знаем, че има и зрители от почти целия свят, така чудесно. Че ще стигнем до доста хора, се надявам. Качени ли са книгите на сайта или как? Те са по заглавие, детето си избира дадена книга, взема си я, да речем, от библиотеката, от библиотека. Или си я купува по да, друг начин? Е. Да, така да, е. Ние нямаме амбицията да сме сайт за интернет четене, просто това не е идеята. Така че те са свободни от където могат, естествено и от библиотека, и от електронните сайтове за такава литература. Всякъде могат. Но сме проверили, има ги. На територията Шумен, на Шумен ги има, всички книги са осигурени, които ги нямаше. Определени издания ги дарихме на библиотеката. Събрахме пари и ги предоставихме на нашата регионална библиотека. Така че просто има достатъчни количества в библиотека, в читалище, така че книгите ги има, откъдето могат да ги четат децата. Прочита детето книга и след това, доколкото разбрах, решава тест. След като се регистрира. Да. За тези тестове са ви помогнали преподаватели. Тоест, те са прочели книгите и на базата на тези книги са направили определени тестове. Да. Направени са тестовете и при правилно решаване на теста получава 10 кредита детето тук за една книга. Тук е, може би, мястото да опишем малко повече процеса, тъй като тестовете са така направени. 4 въпроса в рамките на 6 минути. Детето трябва да мине през тях и да отговори на 4-те въпроса правилно. Ако не успее за тези 6 минути да отговори на тях, продължава пак по-нататъка. Всичко това е детайлно описано в правилата на сайта. Реално до 4 до 5 пъти, до всъщност пъти общо са 20 въпроса за всяка книга, но те не вървят всичките наведнъж, а вървят на брой опити, докато до четвъртия опит детето, ако не се справи, след това ще има пауза от около 10 дена, мисля беше, която след която ще може пак да решава теста по тази книга. Защото се предполага, че може би е забравило съдържанието, ако е прочел, може би трябва да си я припомни. Не може да не успява, но така е един верен отговор. 3 отговора има, от които само да, един той е да направен в такъв смисъл да не ги обърква, да е лесен и да няма подвеждащи въпроси, объркващи. В крайна сметка, това е технологията за да се справят с тест по определена книга. Съответно, когато успеят, след съответно няма значение колко опита, но крайна сметка аз като администратор на сайта виждам, че има деца, които са минали през това. Тоест, минали са 4 пъти неуспешно, не са се отчаяли. И чакали са времето, после, примерно, на 7-ми опит вече са успели. При вторите, нали, когато се е активирала възможността да правят наново по определена книга тест. Така че това е, как да кажа, до някъде взаимствано и от сайта на чешкия, тъй като, как да кажа, това е едно ноу-хау, което ние реално с тяхно знание го ползваме за нашите и сме го адаптирали за нашите условия в България. Хубавото е, че има вече един пример, който работи от 5 години вече насам и това ни дава надежда, че след като там е работещ, би трябвало и при нас да стане и да се получат нещата. Аз обичам и нашите зрители всъщност на предаването Добър ден Шумен много често чуват факти, които са свързани именно с това Шумен да бъде първия град. И аз ви поздравявам за това и се радвам, че всъщност да отново тук в нашия град се поставя такава идея и се работи по нея, а тя защо пък не да надхвърли пределите на страната? В крайна сметка това е интернет пространството е необятно. Да, така е. Наистина. Амбицирани сме, правим всичко,
което трябва да се прави, и се надяваме, че за сега нещата вървят добре и се надяваме, че ще продължат и нататък. Добре, детето прочита книгата, решава теста от 20 въпроса и получава... Не, да решава един тест, който е от... От 20 въпроса. Не е задължително да мине 20-те. Той може още при първия опит. Ако на първите... Сме от първия път. Да, 4 въпроса са от първия път. Няма проблем. След това няма нужда пак да минава. Тази книга вече се счита за прочетена. Това е също хубаво да го кажем, че след това, след като един път успешно е попълнен теста, ученика няма право втори път на същата книга да прави, тъй като някакси се обезмисля смисъла на това. Вече трябва да си избере друга книга. След това, в своята си така наречена виртуална сметка, той си вижда колко има спечелени. Те са минимум 10. Значи един тест носи 10 кредита. Съответно, той решава, може и веднага, може и след време, когато прецени, това е негов избор, да гласува за коя кауза да бъдат всичките или част от тях също, но трябва да е кратно на 10. Това е условието. Ако има 50 спечелени, може да ги разпредели накратно на 10 по каузи, както прецени. И като той като реши теста, то веднага му показва дали вярно, дали е успешно или неуспешно. Да, той веднага получава веднага информация, която... Информацията излиза, дали е успешно или неуспешно. И може да прави втори, трети. Чак ако 4 опита примерно направи и вече за кратко време са... Аз мисля, че е направено много интуитивно и достъпно. Децата лесно се ориентират. Не е целта на нас и на нашите разработчици, които направиха сайта, беше точно това да ги улесним максимално, да им създадем комфорт в това да виждат визуализирано е времето как тече, нали, и какво се трупа. Всичко напредъка в теста също се отчита. Няма как сега да го демонстрираме това, но аз мисля, че... Няма да го демонстрираме, но... Много е лесно. Достъпен и интересен за децата. Наистина, максимално така точно лесно и приятно всичко да се случва за тях. И всичко се отчита на момента и го виждат просто. Какво правят, какво са направили, всичко това могат да го... Също така виждат всяка една кауза, докъде е стигнала. Да. Каузата, която събере най-много... точки, най-много кредити, всъщност тя ще има приоритет за реализиране пред другите каузи и когато средствата бъдат събрани и натрупани кредитите за нея, просто тя ще бъде автоматично изключена от възможността пак за нея да се гласува, тъй като вече няма смисъл. Ще трябва те, ако случайно са пропуснали този момент и са гласували за тази кауза, тя е приключила, тези кредити ще им бъдат възстановени и те ще могат... Това става автоматично от самия администратор и няма да има никакъв проблем, няма да си загубят по този начин заработеното. Можем ли да казвам кои са петте каузи и към настоящия момент, примерно, децата към коя кауза се ориентират повече? Да, значи... Едната кауза, ако искаш, ти разкажи. Има две каузи, които са към насочени за МБАЛ Шумен. За болницата. Едната е за неонатологично отделение. Това е перфузор се казва. Това е уред, с който много прецизно да се правят вливания на новородени деца. Другата е 6-канален електрокардиограф. Това е за педиатричното отделение пак на МБАЛ Шумен. Третата кауза е за град Нови пазар, за център за деца с увреждане, един сух басейн с топки там за рехабилитация. Следващата кауза е насочена към спорта, за баскетболен клуб Шумен, където спортуват над 200 деца, малки деца, за организиране на турнир по баскетбол. И петата кауза, коя беше сега? 2-4. За математическа гимназия, за открита класна стая, която съществува, но е в много лошо състояние и тази идея дойде от самите ученици в математическата гимназия от 12-ти клас. Те искаха с
това обновяване да остане като спомен за техния випуск, като подарък от техния випуск за бъдещите ученици. Това е за сега, но аз пак казвам, ние продължаваме да работим и да подготвяме още каузи. Но току-що е стартирал сайта, така че... Така е, но за да се развива, ние сме длъжни да не си почиваме, а да действаме, за да има... За нас каузите имат огромно значение, тъй като доколко децата проявяват интерес към тях, това ще е индикация колко ще четат, да. Тъй като това е за тях, както казах, примамката. Така че... Има нужда в този смисъл да мислиме и да работиме още. А като интерес, това, което попитахте, най-голям интерес като гласуване към кауза е за този апарат. Неонатологично. За болно сърце. Да, болно, как се казваше? Да, подари грижа. Да, за децата с болни сърца. Се казва самата. Този апарат, очевидно, така поне за сега е на първо място с най-много събрани кредити. И така, може би в бъдеще време ще търсим и варианти с други каузи, не само в тази сфера. В различни области, просто да. За да може децата да са заинтригувани вече кой където прецени там. Просто да са насочени в различни области, нали, култура, образование, социални, екология, нали, в различни области ще се мъчим да подбираме, за да може да има вече всеко дете, където има интерес. Съпричастност да се даде, нали, кредитите. Но всъщност децата не могат да осигурят тези средства като цяло, да. Затова може би се включва и бизнеса. Така е. Нашата роля също в това отношение е да осигурим тези средства. Ние сме започнали от миналата година, още от самото начало в работата за този сайт, да събираме средства. Направихме във връзка с 15 годишната на нашия клуб една благотворителна вечеря, от която събрахме една немалка част от средствата. Казахме вече за проекта, който спечели финансиране и от общината, но от тук нататък ние, освен със средства на наши членове на клуба, имаме разговори и вече имаме дарени средства от фирма, ако мога да спомена, Алкомет, от Херти и от наши... Тук става въпрос за дарителство. Да, да, аз мисля, че няма лошо да се каже. Очакваме и от други, просто това е един процес, който не е приключил. Имаме обещани средства и със сигурност за тези пет каузи парите ще бъдат осигурени. Добре. На финал на нашия разговор, понеже не ни остана много време, понеже започнахме с самия клуб, какви още каузи към момента сте приключили? Също тази, ако кажа, обща, голям проект, току-що стартира. Ага, да. Ами, през годините искам да кажа, че Енерол клуб е създаден 2000-та година, на 24 юли е чартиран. През годините непрекъснато се е работило по, нали, дамите, които членуват и са членували и в момента членуват, по принцип имат сили и възможности и гражданско съзнание да работим в полза на обществото. И винаги сме се стремяли да се избират стойностни проекти, по които да работим, с които да привличаме голяма част от обществеността на територията на град Шумен и извън Шумен. И мога да спомена някои от по-големите каузи, които сме, нали, по-обемни такива каузи, които сме правили. Иначе всяка година работим по определени благотворителни инициативи. Примерно 2009 година работихме по инициативата Жълти стотинки. Там беше деца даряват на деца, като децата събираха жълти стотинки от 1, 2, 5 монети. В определено време, това продължи един месец, от 1 ноември до 6 декември, когато е деня на дарителите. Събрахме ги, ОББ ни направиха дарителска сметка, бяха така добри да преброят тези всички жълти стотинки и в резултат на тази кампания събрахме 424 лева и закупихме уреди за
дневен център за деца с увреждания, град Шумен. Друга, още по-мащабна инициатива беше Дари и запази духовността, като тази инициатива беше под различни форми в полза на градската библиотека, регионалната Челингиров, Стелян Челингиров, като тук обхващахме събиране на хартии, закупуване на книги след 2007 година, дарители пак сметка да се открива финансови средства. Правихме благотворителна вечер, която съвпадаше с 10 годишния юбилей и в резултат на всички мероприятия накрая се остойности за 18 047 лева, с които бяха закупени книги, нали, за библиотеката, направени абонаменти. Нали, просто винаги сме се мъчили да бъдат стойностни проектите, за да можем да ангажираме голяма част от хората. За младежите сме работили, млади музиканти сме спонсорирали, когато се организира от фондация Панчо Владигеров за млади музиканти, и там сме спонсорирали. Просто работим на... И сега вече последната... Работили сме заедно с Ротари клуб няколко години за обновяване на тази зала в младежкия дом, където тази, нали, продължихме съвместно да работим в порядъка на 2-3 години и залата също е факт, нали. Танцувалната зала. Танцувалната зала в младежкия дом. Много шуменци, може би по-скоро от нашето поколение, свързват с техните абитуренски. И така някакси се роди идеята за тази зала. И Ротари много я харесаха и мисля, че се получи много добре. Вече се имаме. Да. Така е. Добре, благодаря ви, дами. Пожелавам ви успех и, разбира се, популяризиране до толкова, че да надминем 250 каузи на чехите. Това би било стимул. Дай Боже, и благодариме пак на телевизия Шумен, че ни поканихте, за да можем в този период, когато ваканцията вече е в разгара си, да представим нашия сайт и дано повече деца да поискат да влязат, да го разгледат, пък и да се пробват в него. Да четат и да помагат. И да помагат най-вече. Чети, дари.бг. Точно. Нали така? Да, благодаря. Ние продължаваме нататък с любопитни данни. Как печели шуменеца, за какво харчи парите си? Всъщност данните представиха от отдел статистически изследвания Шумен и те са по повод празника на регионалната статистика. А всъщност статистиката е родена през 1880 година с указ на княз Александър Батенберг. Към тогавашното Министерство на финансите се създава статистическо организационно отделение. На 5 юли 1946 година Народното събрание приема закон за организирането на статистиката в България, по силата на който главната дирекция на статистиката се към нея се изграждат местните статистически органи, областни статистически служби. Още по темата ще чуем от Танасула Настева, началник на отдел статистически изследвания Шумен. Средностатистическият шуменец е на възраст близо 43 години, живее в собствено жилище и има средно образование. Получава брутна месечна заплата от 788 лева с над 150 лева по-ниска от тази на средностатистическия българин. Близо 30% от разходите на средностатистическия шуменец са за храна и безалкохолни напитки. Годишно потребява над 33 литра алкохол, предимно бира, и над 380 броя цигари. Още интересни данни от началника на отдел статистически изследвания Шумен Атанасула Настева. Първият статистически сборник, тук местен на регионално ниво, е издаден през 1957 година от тогавашните статистици, които са работили тук в област Шумен. Много са интересни данните, които съдържа той. Особено интересна съпоставката с числата от днес. Така, например, през 1956 година на територията на днешна Шуменска област са родени близо 5100 деца. 98% от тях са живородени. През
миналата година, за голямо съжаление, на територията на днешна област са родени само 1612 деца, т.е. три пъти по-малко в сравнение с броя на родените през 56-та година, но делът на живородените е по-висок, над 99%. Тогава са преобладавали мъжете. На 1000 мъже са се падали 992 жени. През миналата година в нашата област на 1000 мъже се падат 1044 жени, защото дамите преобладават. По отношение на населените места, едва 40% от тях са били водоснабдени през 56-та година, докато сега 100% от населените места в областта са водоснабдени. Имало е 16 хотела, само с 332 легла. Днес хотелите са двойно повече, 32, а леглата на тях са над 1200. За още един проект ще си говорим сега. Всъщност видяхте материал на колегите Нетка Тунева, оператора Николай Георгиев и колегата Михаил Михайлов. А сега на темата за проекта, при това с международно участие на Шуменския университет. Става въпрос за една конференция, за която ще ни разкаже доцент доктор Стефан Минков. Здравейте, добре дошъл. Добър ден на вас и на вашите зрители. Проектът е българо-германски. Аз съм само един от участниците в проекта. Даже той е иницииран фактически от Берлинския свободен университет и от колегите, които работят там. Аз съм българския представител в проекта, спечелен от фондация Тисен. Самата конференция ще се състои в края на септември, от 26 до 28 септември в Велико Търново и ще бъде на тема военната кампания срещу Румъния през 1916-1917 година, опит и памет. Фактически тази конференция е посветена на вече няколко години продължаващи чествания на 100 годишната от началото на Първата световна война и съответно 100 години от военната кампания на Централните сили срещу Румъния, започнала, както споменах преди малко, през 1916 година. Полека-полека с въпросите, защото много имам такива, но всъщност защо Берлинския университет са организаторите, така ли? Те са инициаторите по-скоро, т.е. те поканиха мен в лично качество, разбира се, аз участвах в проекта като представител на Шуменския университет и фактически спечелихме този проект към една фондация, която както спомена фондация Тисън, която финансира ежегодно интересни и значими научни мероприятия, ако трябва да използвам този израз. Съответно, имат си съвет с фондацията, който преценява от постъпилите предложения, кое е най-актуално и най-авторитетно и финансират такива предложения. Ясно е, че Балканите за Германия са по-малко позната територия, особено в контекста на Първата световна война и това е натежало за финансирането на проекта. Освен това, авторитетните участници, които бяха поканени да участват в международната конференция, това са хора от 33 души от около 10 на европейски държави, най-добрите, може би, специалисти в световни в тази проблематика и това натежа за приемането на проекта. А всъщност домакин ще бъде Велико Търновския университет. Защо да. Там? Вторично е поканен като домакин Велико Търновския университет. Разбира се, колегите откликнаха, защото има някаква символична стойност провеждането на конференцията в Велико Търново. В началото на военната кампания 1916 година, точно Велико Търново е центъра, в който се е намирал щаба на армейска група Макензен, т.е. армейската група, която трябва да реализира военната кампания срещу Румъния. И от тази символична гледна точка бе преценено, че Велико Търново е най-удачно като място, където се проведе конференцията. Като говорим за история и за Първата световна война, първо искам да ви попитам вашето лично участие, какво ще бъде в тази международна конференция?
Моето лично участие, освен като организатор, т.е. аз се наемам с тези не толкова приятни и детайлни организационни проблеми, които трябва да се решат преди конференцията. Освен това, разбира се, и с доклад ще участвам. Докладът ми е посветен на германското етапно управление. Не знам дали вашите зрители ще ги интересуват толкова детайлно подробности. Германското етапно управление е изградено в Добруджа през Първата световна война и българската национална кауза в Добруджа през този период. Т.е. има и един вид цел доклада ми да запознае чуждестранните участници с един не толкова познат за тях проблем и дискусионен същевременно. Всъщност, от програмата знаете ли какви ще са другите конкретни теми? Програмата вече, извинявам се, че ви прекъснах, програмата вече е изготвена. Всичките теми са насочени към войната, но са интересни от тази гледна точка, че се дават различни погледи към едно и също събитие, т.е. поканени са хора от различни държави, участници в военните действия, румънски, сръбски, руски учени, германски, австрийски и български, разбира се, т.е. Ясна е програмата и съответно различния поглед към едно и също историческо събитие. Всъщност, като говорим за Първата световна война и конкретно за войната срещу Румъния, опит и памет, какво... Вие не можете да кажете какво ново ще се чуе, но пък какво е това, което така не е общо достъпно? Все пак това са научни детайли, много неща не са толкова познати за публиката, но все пак, нали, което така не е толкова известно е, че една такава уж на пръв поглед ограничена военна кампания сблъска помежду си нации от цяла Европа, а тези нации или като противостоящи на друга, или като съюзници черпят опит, познания, впечатления една от друга. Примерно българите не познават своите съюзници, даже част от техните съюзници, каквито са турците, те са били противници в една година, т.е. 3 години по-рано на бойните полета. Освен това, ние пък от своя страна воюваме с турците съвместно срещу руснаците, нашите освободители. Това е своеобразен прецедент исторически. Известен, разбира се, може би на повечето зрители. Но има такива много интересни моменти, които обаче ясно е, че не мога детално да ги обясня и да ги предвидя в настоящия разговор. Какви са така целите, значимите на тази конференция? Първите и непосредствени цели са чисто научни, естествено, но като всеки един човек, който така участва в едно толкова авторитетно международно събитие, аз имам и лични цели, които смятам, че трябва да постигна, макар и неофициално залегнати в проекта. На първо място искам да представя достойно Шуменския университет, да покажа, че и в Шумен има, развива се наука, т.е. Шумен не е само образователен, а и научен център. И тук е, може би, времето да изкажа своята благодарност към ректорското ръководство и лично към професор Колев за съдействието, което ми оказват при организирането на тази конференция. Вие сте и директор, доколкото знам, на научно-изследователския център по военна история и археология. Да. С какво се занимавате в момента, с какво са свързани изследванията ви? Това е една много дълга проблематика. Центъра беше замислен като научно звено, което да разработи една чисто нова за България проблематика. Това е военната археология. Тоест, тази, която е позната на повечето зрители като археология на бойните полета. Нещо, което в България не се е разработило, но за съжаление държавната политика е такава. В момента тя е рестриктивна спрямо науката и в момента центъра основно се занимава с издирване и събиране на емпиричен материал,
няма възможност да финансира по някакви по-големи, по-мащабни научни проекти, но се надяваме, че в бъдеще и това ще се случи. Като цяло, освен на военната археология, естествено, Шумен като стар гарнизонен център предполага и развитието на военната история и от тази гледна точка ние се занимаваме с история на военните формирования в Шуменския регион и тези, които участват в войните за национално обединение. Преславската 4-та дивизия, тежки артилерийски полк и така нататък. Добре, понеже имаме още малко време да се върнем на конференцията и всъщност уточнихме участници от няколко държави, Германия, България, разбира се, Австрия, Румъния, Русия, Сърбия, Гърция, Швейцария, Съединените американски щати. Има един представител от Съединените американски щати, който е виден изследовател на балканските проблеми на Първата световна война. Има и представител от Франция, който е много интересен като личност. Той е германец по произход с жена българка и така доста активно, повече от десетилетия наред се занимава с българската история, в последно време и с българо-съветските отношения в междувоенния период. Тоест, тук, ако разгледаме отделните участници в конференцията, има много интересни и много значими фигури от различни институции. Ние като говорим сега за Германия, Австрия, ние говорим за тяхната националност, но това са представители на различни научни и образователни институции, не само примерно за германци, те, че са представители на Берлинския свободен университет, има и на военни институции, представители на някои университети от Западна Германия, като този в Тюрингия и така нататък, за австрийците от научния център в Грац, един от най-авторитетните балкански изследователски институти в Европа. Просто това са много разнообразни хора със собствени научни интереси. Не си партнирате за първи път с Берлинския свободен университет? Да, настоящата конференция е своеобразен или епилог, или може би своеобразен апогей на едно сътрудничество, което продължава повече от 10 години. Аз участвах в един друг проект, който завърши с точно тези хора от Берлинския свободен университет. Няколко години посещавах конференции, библиотеки, архиви в Германия, съответно те идваха в България. Това сътрудничество има своята история, надявам се, ще има и своето бъдеще. Пожелавам ви го. Успех и в вече почти приключващата организация и на самата международна конференция. Отново трябва да се гордеем, че Шумен е и Шуменския университет е един от участниците в един такъв огромен международен форум. Да, и аз благодаря на вас, че ми дадохте възможност да представя на шуменската общественост едно такова събитие, каквато е конференцията. Винаги сме на среща. Това беше за днес, уважаеми зрители. Отново ще ви напомня, повторение на предаването можете да гледате тази вечер от 21.30, както и на сайта на телевизия Шумен, tvshumen.bg. Оттам можете да следите и актуалните новини. Разделяме се до утре с много интересни гости. Отново довиждане и спокоен следобед.